После се посипва със сол. Не е ли Галя с каква захар? А с захар, добре. И после се пече в хладилника. Така ли Галя? Къде се пече? Печката, нали? Печката. Да, нали? Да. Хайде сега да му покажем. Майстор готвач, майстор шеф. Да му покажем как се прави истинска торта за рожден ден. Вълшебна торта. Ставете правички на място. Вземаме 2 пълни шепички, така шепи пълни. С палаво детско настроение. Хайде да го изсипем така. Изсипваме палавото детско настроение. Поръсваме отгоре с едно мекурче с мекурче. Хайде да се смеем много. Да се смеем. Браво! След това запечатваме тортата с най-скъпоценната целувка. Мама изпраща една целувка, една целувка. Запечатваме целувката. И отнасяме тортата да се пече на куцкра, докато стане червена като бузките на дечицата. Сега ще я чакаме. Вълшебната торта, която направи Гали с своите приятелчета. Хайде много да я го пляскаме. Гале, аз съм твоя приятел, Павчо. Знаете ли, че тук при нас специално ще дойде при нас нашия приятел Мечето Скотечо. Хайде да ръкопляскаме. Готови ли сте? Хайде да пляскаме на Мечето Скотечо. Готови? Ще бъда този хубав ден, ще бъда аз този хубав ден, ще бъда аз много чести применен. Ще бъда този хубав ден, ще бъда аз този хубав ден, ще бъда аз много чести применен. Ще бъда този хубав ден, ще бъда аз, ще бъда този хубав ден, много чести применен. Какъв хубав рожден ден! Обаче аз не съм поканен, а пък съм много гладен. Дори знам някой пола няма да видя. Ама, не стал зелен. Някой мелка или... Стой! Ей! Не мърдай! Не мърдам! Не дишай! Не само! Ей! Не дишай! Не съм бе! Не говори! Чакай бе! Кой си ти? Ще ми кажеш стой на мен. Кой си ти? Ой бе, аз ли? Сега ще ти покажа кой съм. Аз съм зайка стоянчо и смешно малко ранчо. Всеки мърко се усмихва, чапачо кихва. Аз съм зайка стоянчо, аз съм зайка стоянчо и съм приятел на всички мои купчета. Кой каза Мойков? Кой каза Мойков? Ето бе! Ето и аз имам, и аз съм тортата, и аз съм на рожден ден! Кой ще ми ръкопляска? Аз съм дълъг и красив младеж, моята милен бонсай. И моето милен бонсай. И моето милен бонсай. Обаче, Зайо и Морко са поканени на рожден ден, пък аз не съм. За какво да направя? Гладен съм. Защото, Мечо, не знаеш какво се казва на рожден ден. Какво? Знам. Дайте ми да ям.
заедно. Честит рожден ден! Хайде още веднъж. Честит рожден ден! А какво се носи на рожден ден? Знам, не ми казах. Галито ми носи на мене 2 балона, 3 бомбона, 7 вагона и 8 покемона. Не е вярно, Мечо. Не е вярно. Кажи, кой на кого дава подарък, миличка? Кой на кого дава? Мечо трябва да даде подарък, нали? Да. Добре, ще ви дам подарък на рожденичката. И на теб и на всички деца. Ще ви дам за подарък моята любима игра. Искате ли? Да. Всички деца елате при мен сега. Елате, миличките ли при мен? Не там, миличка. Не, там пред лунчето елате сега. Елате при мен. Да. Всички деца сега ще получат подарък от Мечо. Моята мечешка игра. Сега трябва да покажем на всички, че сме добри. И сме много умни сте. Добре, каквото ви кажа правите. Кликни. Стани. Завърти се. Отвърти се. Отскочи. А така. Едно кръче вдигни. Пусни. Друго кръче вдигни. Пусни. Няма кръче вдигни. С вдигнат кръг кликни. Да ви видя сега. Сега правим ракети. Излитай. Излитай. Хайде всички като котенца. Браво на децата, браво на Галя. А и аз всички като платенца. А сега всички като кученца. Ето Галето ще ви покаже как правят. Браво! А всички сега като слонове. Всички като рибки. Що мълчите, не? Защото рибките какво? Мълчат, те не могат да правилно. Хайде сега, като свирепи акули. Хайде като малки моторчета. Браво, велички. Дайте ми на място. Браво, браво. Ай, че сте хубави. Галя, я покажи как да ми на място. Я сега, айде сега, на място. Подскочи. На камерата помагай. Помагай. Завърти се. Отвърти се. Сега като кажем кого да покажем, всички показваме с ръчичка. Показваме госпожата. Браво. Показваме Галито. Браво. Чудесно. Хайде сега силно да подскочим като значите 3 пъти. 1, 2, 3. Браво на Галито, браво на децата. Добре. И всички заедно да се усмихнем на нашата рожденичка. Усмивка, моля. Усмивка, браво. И хайде така открасно да я помилваме. Аз обаче знам, че децата имат постър специално за Галя. Верно ли? Дали да й кажем нещичко? Дали да изпеем една песничка? Или някой детенце може би иска да й каже едно стихче. Иска ли някой детенце да я поздрави специално? Кажи, какво? Какво искаш? Коя песничка? Ела тук за мен. Ела при мен. Всички. Който не яде, той голяме ще лъхва. Галито. Ще има розови страни. Кой куплет? Морковчето вика тук. Ряпата видя на пук. Леля утравуша смей. Ръкопляскане за децата, браво, милички! И още един подарък имат днес, специално за деца рождени. От всички вас има подарък, внимание, една песечка, която ще ни подарим да изпеем. Готови ли сте, милички? Аз съм с кота. Добре. Готови? Хайде сега ще изпеем песечка.
на нашето галенце. Хайде. 3. Готови? Хайде. Хайде с ръченца. И... Всички. Сега ще познаваме живота. Сега гърченицата почиват, ръчички горе. Замъркваме се. И да скачаме. Отворете си очите. Да, отворете си очите. Сега е време да решите. Отворете без да решите. Кое ще отпресва с песен глас? Какво е това? Котенце! Кое ще отпресва с песен глас? Хайде да скачаме като кученца! Най-весите деца, най-хубави рожден ден! Кое ще отпресва с песен глас?
Обаче трябва да направим вълшебство. Нека да дойде рожденичката при нас. Галя, къде си ова красавицата? А тук заповядай на твоя трон, заповядай, хубавиче. Вижте колко е хубава. Тук след малко ще дойде тортата, но за това трябва да дойде феята, вълшебница, която всяка година идва при нея и я орисва да бъде красива, да бъде умна и много други неща. И тази година феята също ще дойде при нея. Хайде да вдигнем ръчички и да кажем вълшебството. Абракадабра! Симсаламим! Повтаряйте след мен. Лапче, капче, кебапче! Радославния Жоколандия! Бисквитка, маргаритка! Всички! Бисквитка, маргаритка! Хайде сега да преброим годинките на нашите Галя. 1, 2, 3, 4! Хайде сега от 4 назад. 4, 3, 2, 1! И сега тихичко да ръкопляскаме, защото при нас ще дойде феята на рождения ден. Хайде тихичко да ръкопляскаме, погледнете насам. Хайде да викаме феичке, феичке, феичке. Хайде да извикаме. Няма да се завъртим. Ето и пристига при нас. Ръкопляскане за феята на Галята. Вижте колко е хубаво. Прекрасна Галина, идвам да ти пожелая здраве, радост и успех. Нека щастието да те следва, както детелинките растат. Нека весели усмивки личицата да красят. А сега ти подарявам най-прекрасното в света. И това е любовта. Обичта и красотата да живее на Галина и децата в сърчицата. Дечица, тортата е вече при нас. Хайде да викаме торта, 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 торта. Не чува торта. За тортата на нашата малка вълшебница. Хайде да ръкопляскаме. Много специална вълшебна торта. Ао, вижте каква е хубава, момички. Така след да. Добре, това е нейният момент. Сега тя ще си затвори оченцата. Я да видим, коя е тази цифричка, деца? Кой ще ми каже какво пише тук? Цифричката? Не е 0, това е 4. Леко да не се обади. Така, 4. Хайде сега да преброим до 4. 1, 2, 3, 4. Галинце, ела тук сега. Сега всички дечица да клекнат долу, за да може да се види Галя как се духа свещите. Затвори оченцата, миличка. Затвори оченцата. Намисли си едно желание. Затвори оченцата. Намисли си едно желание, когато си готова, отвори оченцата и върни свещичка. Само ще чуваме сега. Тя няма да казва какво си е намислила, за да остане нейна тайна да се сбъдне желание. Ръкопляскай! Готови ли изпелки прибърни? 3, 4. Всички ще